श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। प्रोग्रामिस श्री उपदेशमृतम चितमुत भक्ति लोकन शिव भक्ति विनोद ठाकुर प्रयास прекомерни усилия. Ако прекомерните усилия, прояса не се изостават, тогава предаността няма да нарасне. Думата прояса означава усилие или безполезно усилие. Духовният живот не е нищо друго, освен чисто предано служение на Върховния Бог. Предаността не може да бъде дефинирана чрез някакви други симптоми, освен пълно отдаване и подчинение на лотосовите нозе на Върховния. Пълно отдаване и подчинение, това са естествени и вечни присъщи на душата задължения. Затова само преданото служене е естествената склонност, която е всъщност родената способност за извършване на дейност. Ако вродените ни задължения, в вродените задължения на човек няма нужда от праяс. И въпреки това в обусловеното състояние на живото същество има нужда от някаква необходимост от праяс, за да може да се култивира предано служене. Освен тази малка праяса, всички други видове праяса са неблагоприятни за преданото служене. Праяс е от два вида. Гиана праяса и карма праяса. Значи тук виждаме нещо, което Шрила Бхактивинода Такура разграничава като позитивна праяса. Не е единствено, че всяко усилие или прекомерно усилие нещо, което е пречка в преданото служене. И въпреки, че естественото състояние на живото същество да не полага такива прекомерни усилия, праяса, обаче все пак има нужда от малка доза праяса, за да може да се култивира преданото служене. Тоест праяса, която е насочена в тая посока, не е пречка. Така, два вида. Гьяна праяса и карма праяса. Усилената работа, проявлена като дейности, като посещаване или пътуване до святи места, е праяса, когато е неблагоприятна за преданото служене. Ако обаче човек отива до местата на забавленията на Кришна с силно желание да се буди екстатична любов за Кришна и да общува с преданите, това е със сигурност предано служене, а не безполезна праяса. Следвайки обетите на преданото служене, не е безполезна праяса. За да се следват обети е необходимо усилие, но това не е безполезно усилие. Всички те са приемани като част от процеса на преданото служене. Праяса за служене на вайшнавите не е пречка. Т.е. усилията да се служи на вайшнавите никога не е проблемно в развитието на преданото служене. Защото силното желание да се общува с близките предани разрушава грешките или недостатъците във формата на желание да се общува с светски личности. Праяса за храмово обожание е спонтанно проявление на емоциите на сърцето ни. Тук праяса пак е в позитивния смисъл. Силното желание да се полагат усилия за обожание на Бога в храма е спонтанно проявление на желанието на сърцето. Когато имаме емоция към Кришна, искаме да го обожаваме по начин, по който е предписан. Праяса за дейности като санкиртана са само предназначение да отворят нашето сърце към възпяването на святите имена на Бога. И затова са изключително естествени.
тези усилия. Няма нужда за праяса в отречение, тъй като когато предаността към Кришна се събуди в сърцето, живото същество лесно изгубва интерес към всичко друго, освен Кришна. Гяна праяса, карма праяса, йога праяса, мукти праяса, както и прекомерното усилие за материално наслаждение, светски постижения и общуване с материалисти са всички неблагоприятни, защото за този, който е приел подслон при святото име. Значи, усилията за придобиване на имперсонално знание, за добра карма, за напредък в мистичната йога, за освобождение дори, когато говорим за прекомерни усилия за материално удоволствие или светски постижения. Всички те са пречки в напредъка към приемането на послон в святото име. Чрез тези различни форми на праяс, преданото служение на човек се разрушава. Усилията, праяс, за постигане на пратишта или слава, тези усилия са най-нищите видове праяс. И въпреки, че е най-нищият, е неизбежен за много хора. Това също трябва да бъде изоставено чрез приемният процес на предано служение. Това, за което споменахме вчера. Пратишта, желанието за позиция и уважение, очакването на почет от другите, слава, известност, да си някой специален, да се изтъкнеш, да си над другите. И усилията за да постигнеш това нещо са най-долният тип праяса, казва Бхактивинода. И въпреки, че са най-долният тип праяса, са неизбежни за много. Много интересен анализ. Какво мислите ви? Очевидно е, нали, че толкова естествено обусловеното живо същество да се стреми към това, че независимо дали е стремежа към материална слава или в духовна среда, пак слава, същото желание, същия поти го има. И това е нищата праяса. Това пак е свързано с себе, това с аз. Фино наслаждение отново на точно на Ахамкара. Създаване на имидж. Това ще стане най-трудно. Тия, които са точно фини, защото човек трудно се усеща за тях и трудно се регулират. Особено като не знаеш, нали, че също това е проблем. Да. Да. А и дори да знаем, теоретично, някак егото, фалшивото него, когато не е пречистено до постоянното самосъзнание на аз съм вечен слуга на Кришна, а е замърсено от други неща, тогава дори да го знаем, някакси спонтанно влече на там. Да се отличим с нещо, дори като със специални качества, като предани. Аз съм еди къв си предан. Аз мога да правя това и това и това толкова добре. И така, да, това желание, нали, да покажем колко сме добри в нещо, също е вид пратища и това усилие да се изтъкнем е много нища форма на праяс. Нали, тук има една много финна разлика между това как се стремим да изградим такъв имидж за себе си, дори не толкова съзнателно. Но понеже обичаме да бъдем... Това е света на двойственост. Винаги обичаме да бъдем хвалени, а не хулени. И затова тая склонност, колкото по-добре сме поставени сред другите, толкова по-добре се чувстваме. И въпреки, че може да сме чували, че тази пратища, както я нарича
Шива Бхакти Сиданта Сарасвати, пратишта сукарера вишта. Сука е прасе, а вишта е изпражненията на прасето. Пратишта е като изпражнение на прасе, това е желание за слава. И въпреки, че много сме го чели, това е да сме го чували, понякога се държим така и очакваме това нещо и се стремим да покажем. Аз имам тези тези титли, научил съм това, това. Ели кой съм? Аз съм практикувал бхакти толкова време, толкова години. Ти знаеш кой съм аз? Това често съм чувствието ли? Ами, това е пратища. Истинското самочувствие на истинското чисто его е аз съм нищожен слуга и съм инструмент. И тогава има самочувствие, не е липса на самочувствие и липса на self-esteem, нали, на някакъв такъв обратната страна, нали, на самомнение ми, обратната с негативна страна, която води до депресия, до, нали, самообвинение и така нататък. Всъщност, чистото его има със сигурност голяма доза самочувствие, обаче това винаги е свързано с Кришна и той е самочувствие, че аз съм нищожен слуга на Кришна, който е получил невероятна милост. Нали, да. Има възможност да служи по някакъв начин, дори малко служене. И затова и го има това самочувствие, има и тая амбиция, както веднъж по време на разговор с Шрила Прабхупад от негови ученици и родители. Един от учениците му казал: преданите нямат никаква амбиция, нямат желание. Нали, това е стандартно, нали, като концепция за хората, които си мислят, нали, духовността означава, или поне някои хора има всякакви идеи за духовност, но духовност да нямаш никакви желания или да нямаш никакво его. Егото трябва да стане нула, желанията да трябва да станат нула, което е противно на естественото ни, на самото ни естество, на същността ни. Ние винаги ще имаме его, защото сме индивидуални същества. Ще имаме самосъзнание и винаги ще имаме желание. Дори това желание е да се отървем от всички желания. Пак ще остане някакво желание, че трябва да направим нещо. И така, той казва, предните нямат никакви желания, нямат амбиции. И ще упропават, казва, не, имат. Обаче той учи, предните нямат никаква амбиция. И предните имат. Имат само една единствена амбиция имат. Искат да имат малко служене към Кришна. Това е единствената ми амбиция. Just a little service. Малко служене към Кришна. И когато има тая дайния или смирение, тогава няма пратища, няма желание да се изтъкнеш и да бъде се отличаваш от другия, но имаш самочувствие, че си слуга на такъв прекрасен господар. И тогава това е чисто его и е някакъв вид трансцендентна гордост, нали, която не е замърсена. Тогава Шрила Прабхупад казва, предания може да се гордее, че е слуга на Бога. Не, че е специален слуга, или че е едикъв си слуга, но че е свързан с такъв прекрасен личност и че има тая милост да може да го помни и да му служи. И това може да създаде... Но гордостта е за Кришна, не е за мен. И тя е насочена към... Аз се гордея с Кришна, не толкова с... Изобщо не с мен. Аз се гордея с Кришна, че съм свързан с Кришна. Ясно е. Разликата е всъщност много очевидна, макар че на пръв поглед може да не изглежда толкова какво точно е различното между единия вид гордост и другия вид гордост. Материалната гордост винаги ни замъглява съзнанието и ни поставя нас на преден план. Докато духовната гордост винаги изтъква Кришна и ние сме част от него и затова имаме, ако изобщо имаме такова чувство, нали, което да ни кара да се гордеем по някакъв начин.
Да, желанието или усилията за пратища, да изтъкнем, да имаме позиция, в която да ни признават, трябва да бъде изоставено чрез прямия процес на предано служение. Арджавам, казва Кришна, премотата е изключително важна. Простотата. Простотата и промотата. И чрез практика, колкото повече се доближаваме до Кришна, толкова повече това желание и усилия изгубват смисъла. Иначе за обикновения човек, който няма знание и е свързан с тялото, или дори за начинаещия предан, но неговата концепция е свързана отново с имиджа му в това тяло. И до тогава ще сме замърсени от този тип праяс, най-долния праяс. Ако някой приеме подслона в святото име със смирение, тогава по милостта на Бога, без праяс, цялото знание за абсолютната истина, което трябва да се познае, се събужда в сърцето на простия предан или обикновения предан. Това знание никога не се постига чрез независимо усилие праяс. Тоест, докато не разберем, че единствено чрез смирение и по милостта на святото име, приемайки подслон при него, тогава може да постигнем всичко. Никакви усилия, независими усилия, праяса, няма да ни помогнат. Имате ли някакви коментари, впечатления? До тук. При да продължим следващата част. Праяс. Прокомерното усилие. Всъщност, в Бхагават Гита на едно място се споменава Кришна. Това е едно от качествата, усилието. Усилието е необходимо. И то ексършън, нали? Така настойчиво усилие, но насочено в правилната посока. Към осъзнаване на абсолютната истина. Това е истинския смисъл на усилията на човешкото. Човешката енергия да бъде насочена там. Всичко друго е ненужно усилие. Добре. Добре, реално това е чисто субективно свързано с първото служение, нали, доколко трябва да това прекомерно усилие. Тоест, ако примерно преценим, че може да доведе до резултат свързан с повече правилно служение, има случаи, в които дори нали, много усилия да се вложи много енергия и време, това се заслужава или в смисъл къде да, как да определим до къде е границата. Ами, първото, което ми идва е, както Теамрита казва, Бхакти needs guidance. Имаме нужда от насоки, от някои по-опитни предани, които могат да ни кажат къде е границата и какъв е най-добрият баланс. И затова е една от първите стъпки и полагане на усилия в предното служение, приемане на подслон при опитни вайшнави, които могат да ни дадат тези необходими насоки. И формата, която Шила Прабхупад ни оставил като цяло в това общество на предани, което е основало, е доста така ясна. И ако следваме нея, знаем, че вървим, нали, по правилния път и балансирания път на регулярно слушане, мантруване на определен брой кръгове и общуване регулярно, зададено в определен
определени рамки по определен начин. Та това, ако правим със сигурност, нали, вече доста, значи по начина, който той е оставил. Но ако, разбира се, то очаква да... И сам е дал пример. Преданият винаги се стреми да увеличи служението си, да даде още. И никога не мисли, че достатъчно прави. Но това е някак естествено самоусещане. Аз не съм... Не правя това, което мога и не съм достатъчно квалифициран дори да правя това, което правя. Но се опитвам. И така, има го това стремеж. И това обаче не е прояса негативното, то не е пречка, защото е тук дали той спомна силното желание или алчността човек да напредне и да спечели милостта, нали, не е при всички случаи обратно и не е безполезно усилие. Но нали, трябва да видим практически и да знаем примери в практически в историята също така на Искон, как има примери за предани, които не са достатъчно зрели, не са стигнали до нивото, на което си е възможно да се направи нещо, което изглежда окей, още повече ще се отдам или още повече ще прави нещо, което външно обаче, дори да опитаме да го направим за някое време, ако външно, вътрешно не сме достигнали до това ниво, само ще се препънем. И затова не трябва нали, да бъде изкуствено полагане на такова усилие, в което да се хвърлим в нещо, което да ни отклони. И да ни всъщност да се спънем, точно да се подхлъзнем, мислейки, че сме стигнали някъде, където не сме. И това ще бъде пак вид параяса, нали, прекомерно усилие. А другия тип стандартни примери е човек да се хвърля в прекалено много усилия в името нали, на някакъв проект или цел, дори да е посветена и свързана по някакъв начин с бхакти. Обаче това прекалено много изсмуква цялата енергия и накрая не остава за основното, за слушането и възпяването. И тогава тези усилия в един момент ще загубят живота си, защото оттам идва всичко от правилното слушане и възпяване. Така че там трябва да е първо баланса и другите усилия са вече и много индивидуални според социалното ни положение, според времето, личния ни капацитет, физически, психически и така нататък. И всеки трябва да се намери нали, горе-долу. Особено като има насока от други опитни в тази област. Нали, може да се счита, че сме общо взето сейф, така, защитени добре. Че няма да сбъркаме, а дори да сбъркаме. Нали? Ако прекомерно направиш нещо, нали? Човек се учи с грешките, но по-добре да е прекомерно усилие нали? В свързано с бхакти, отколкото да е обратното. Нали? Също с нея приоритета не е Кришна, другите се подрежда естествено. Ако положим усилия нали? В основните неща, да, затова казах, че нали, основата, която той ни е дал, се опитваме да се придържаме и нещата се подреждат, се изясняват. Шива Прабхупад е един от последните му думи, написани в последните коментари, които е издиктувал и го е казал същото нещо и в стаята, в разговора с преданите са били тези думи. Продължавайте да слушате ще имат багала, там всичко ще се изясне. Всичко ще ви бъде ясно. Ако не спираме с това, просто го получаваме. Дивя гян, хриде прокашито, в сърцето се проявява необходимото знание. И Кришна го казва, той, който полага усилия. Отново, не праяс, прекомерни усилия, насочени към някои от тези други, нещо, което е странично. Тогава той казва, който полага усилия, да ме постигне, аз му дам да нами буди. Аз му дам интелигентността как да ме достигне. Да, едното е в самото извършване на практика да се пресилим и да се изпържим или изгорим, или прегорим, или какъвто и термин да използваме.
Другото е обратното, да имаме капацитет, но да не го използваме и да сме мързеливи. И това е лая, нали, една от също тези пречки, които са избраем в неустойчивото предно служение. Нали, летаргия. Така че нали, баланс е важен. Нещо друго за праяса. Четем коментари на Бхактивинода Такура към втори текст от Нектара на наставленията. Втори текст, къде се изброяват шестте негативни дейности или дейности, които са препятствия или пречка към бхакти. Прочетахме вчера за Атяхара. Прияждането или прекаленото трупане на неща. Сега прочетахме за праяса, прекомерните усилия. И сега сме на третото, праджалпа, което се нарича празни приказки. И тук ще навлезем така в повече подробности, защото той описва различни нива и вариации на тези този вид нали, пречка в култивирането на бхакти йога. И ще ги обсъдим. Говоренето с други хора се нарича джалпана. В днешно време, в този свят, там където има безбожие и то е доминиращо, разговорите с другите хора означават безбожни разговори, безмислени разговори. Затова няма полза от практикуващият бхакта преден да се занимава с този вид джалпана, този вид говорене. Има обаче много видове джалпана в развитието на преданото служене. Тоест има много говорене в бхакти. Бхакти не означава мълчание. Всички те са благоприятни за преданите. Киртана, или възхвалата на Бога, възпяването, отдаването на молитви, рецитирането на писанията, всички са видове джалпана, говорене. И когато тези се извършват с благоприятно настроение, лишени от материално желание, всички те са способстват за култивирането на съзнание за Кришна. Затова заключението е следното. Всички видове праджалпа или говорени, които са неблагоприятни за служенето на Кришна, са пречка в духовния напредък. Затова практикуващия трябва внимателно да изостави този тип праджалпа, този тип говорене. Безбожната праджалпа е пречка към развитието на предаността. Има много видове праджалпа. Безмислени разговори, спорове, клюки, дебати, търсене на достатъци от другите, говоренето на неистини, хулянето на предани и светските приказки се наричат праджалпа. Седем неща. Всичко. Всичко извън. Първо. Всичко, което не е най-слабо. Безмислените разговори или безполезните разговори са голяма пречка. Практикуващите предани трябва да дискутират темите за Бог Хари в общуването на други вайшнави и да помнят неговото име, форма, качества и дейности, без да си губят времето. Тоест, как да се преодолее такъв безполезен разговор, който е и загуба на време, просто трябва да се пренасочи. Същото усилие, същата енергия, думите, които така не че искаме да изговорим, ако ги свържим и ги насочим по някакъв начин с Бога или служенето на Бога, така вече не са безполезни, а стават полезни. И за нас и за всички наоколо. Втория тип праджалпа се нарича спор.
И той е много голям пречка към преданото служение. Безполезните спорове възникват поради завист или гордост, или пък омраза, или привързаност, глупост или склонност за мамене. Хората, желаящи да спорят, се опияневат от безполезни аргументи. Докато дискутират теми за Бога и Неговите предани, практикуващите вайшнави трябва да винаги да са внимателни да избягват безполезните спорове. Това изглежда така много практически съвет и важен за нас да не изпадаме в тази яма, в която да се опяним от собствените си аргументи, позиция и да се опитваме да доказваме и да спорим. Обаче безмислям. И ако затова винаги трябва да гледаме мотива в сърцето си. Какво ни потиква? Привързаността ли към нещо или някой, за да докажем правотата си? Или гордостта ни, или завистта ни към другите, за да нещо да направим така, че да покажем тяхната слабост? Или глупостта ни? Много често това може да е така основна причина. Просто от глупост, нали? Човек спори защо? Трябва нещо да кажеш и не да излезеш прав. Или пък за да докажеш правотата си, нали, и си готов за това да измамиш консиит, да извъртиш, изкривиш леко истината. Но това също е пръчалата. 3. Говоренето без причина за други хора. Познато ли е това? Говориш с други. Това не е рядко. Без причина. Тоест, той има причина някаква. Обикновено, но без сериозна причина. Нали? Обикновено тая причина не е насочена към възхвала. И с добронамереност или нещо позитивно. Говоренето за други хора е изключително, и то без причина, е изключително пагубно за преданото служене. Много хора говорят за другите, за да установят собствената си репутация. Няма да забравя, това е такъв израз един предан. Казваш, когато се съберем с Еликой си, друг предан, и обсъждаме всички останали. Показваме колко те имат недостатъци, за да утвърдим, че всъщност ние сме най-добрите. И така човек се отстъпва собствената репутация. Колко да изглеждаме комично и смешно, на практика е част от живота ни. Умовете на тези, които са толкова заети в такъв тип теми, никога не могат да се установят устойчиво върху лоцовите нозе на Кришна. Говоренето за другите трябва да бъде отхвърлено по всякакъв начин. Освен ако не е положително. Да, затова Кришна казва в 11-та песен, че човек не трябва да остава ума си нито да хули, нито да упреква, нито да възхвалява другите. И тук отново си има преди това. Нещо, което е свързано с материална, с външната страна, материалните ни качества, материалните ни нашето положение в материалния свят. Нали, когато човек възхвалява духовните качества, черти, отдареност и да, на другите, тогава това не е безмислено. Определено, нали, това е един от начините да станем скъпи на Кришна, когато възхваляваме тези, които са му скъпи. Нали, но трябва да внимаваме как го правим, да сме искрени и да го правим за удоволствие на Бога. Не пак, за да увеличим нашата репутация. Аз съм този, който прехвалва другите. А го правим от искрено. Това е такъв прекрасен вайшнава или вайшнави. Те са пример, идеал, модел, който искаме да следваме. Това не е безмислено говорене. Но говорените за другите, дори този принцип и хора, които са достигнали до някаква
светска мъдрост, може да кажем. В светските взаимоотношения са разбрали, че нали, ако искаш да имаш трайни взаимоотношения, нормални и добри взаимоотношения, трябва да се установи принципа на премотата, за която стана дума. Тоест да не говориш за гърба на другите. И на индивидуално ниво взаимоотношенията, и на организационно ниво. И ако това бъде спряно, ако само това е принципа се следва, не се говори за някой, особено когато се коментира нещо негативно или изобщо позиции и така нататък, не се говори без присъствие. Това е, нали, някакъв основен принцип, който го има в различни модели, дори на общностни или организационна култура. Един от основните принципи. И когато това го има, в повече гуна осъществява дейностите и взаимоотношенията и всичко останало. Просто се минимизира възможността от всякакви сплетни интриги и така нататък. Но какво да говорим за духовна общност, това, където хората, нали, би трябвало да виждат духовната същност и да гледат на другите не като на не с техните външни обвивки, а като на душа, която е слуга на Бога. Разбира се, понякога, нали, самите ни задължения изискват особено задължения на хора, които са в позиция на отговарят за други, на менеджери, ръководители по някакъв начин, лидери. Понякога е неизбежно, но доколкото е възможно, това принцип трябва да се спазва на говорене в присъствие и открито. И кога, ако това е невъзможно или го налага ситуацията, трябва да бъде винаги изключително внимателно с респект и винаги с оценяване на положителните страни. Така избягваме, нали, да се плъзнем надолу и надолу в това, да виждаме само негативното или да мислим за другите и ги обсъждаме без причина. Така, сега тук има един пример също за това как понякога може да се говори, на кого е позволено да споменава и да прави разграничение. Тук се казва, обаче когато един духовен учител просветлява своите ученици на някаква тема, тогава понякога може да се наложи да говори за други. Неговите наставления може да не са, ако не говори, не даде пример с други, може да не са ясни. Когато предишните махаджани, предишните святи личности са говорили за другите по този начин, в това има полза, има смисъл в такъв тип обсъждане и говорене. И това не е грешка. Нали? Защото те души са абсолютно чисти. И когато те говорят, те просто показват истина. Въпреки, че Шукадев Госвами говори за материалистите, за да наставлява своите ученици, той не може да бъде считан за праджалпи. Нали, примерно това, което той казва в началото на втора песен. И описва живота на един потънал в материално съзнание човек. Какво прави, как спи, какво мисли, какви усилия извършва, къде слага своето доверие и къде отива в резултат на това. И това е определено даване на примери с други хора. Обаче това е за да покаже на ученика си, на Парикшит Махарадж, реалността и какво му предстои за това, как той трябва да пренасочи пък неговото внимание в последните дни от живота си към това, което е отвъд тези материални вълни. Т.е. да ги насочи към трансценденталния Бог. Да ни покаже къде сме ние, да. Да ни каже, че ние се намираме в света на имената, така го нарече. В света на имената и ние толкова сме повярвани на тези имена и външни обозначения, че сме загубили изобщо контакта с реалността. Кои сме ние, кои са другите, какво е реалността, каква е Вселената. Какъв е смисъл на всичко? И преследваме някакви цели, целички такива, свързани с тялото ни, грубото или финото, и всъщност се отдалечаваме от истинската цяло. И затова той понякога казва разтърсващи твърдения
така не, да не се буди. Като сравнява примерно човешкото същество, което е преследва единствено само своите потици на сетивата и ума с животно. И това е така шокиращо. И Прабхупад, когато го е казал, и някой път това звучи много така... Да, много директно и гърфно. Прабхупад, аз само предавам това, което е казал друг преди мен и ги казал тия книги. Но ако се замислим, виждаме, че това е факт. Макар, че не е така приятно, когато сме в тая позиция да не се покаже така голата истина. Ако човек обсъжда по този начин неподходящото поведение, тоест, ако, да, значи, ако човек обсъжда непогрешно поведение, което хора имат дори в религиозна общност или сред цялото общество, тогава това не е пречка за преданото служене. Тоест, ако става въпрос как нали, не правим някаква грешка, която е противна на принципите на свещените писания и нали, се дава някакъв пример, това не е грешно. Дори ако някой понякога говори за конкретна личност, няма грешка, ако става дума за пример, от който трябва да се получим. Шрила Прабхупад също понякога е дал за пример. Но обикновено той избягва да говори директно и конкретно за някакви личности, но примерно, ето, мисля, че точно пример за това е неправилно поведение или погрешно поведение на хора, които са дори в духовна общност. И Прабхупад трябва да коментира нали, позицията и мнението, и поведението, и учението на псевдогуру и учители, които е имало и той е знал нали, какво те говорят и какво как подлъгват всъщност невинни същества. И той трябва да го покаже това нещо и да спомене. Но винаги говоря за позицията и принципа и философията. Това, което трябва да бъде прието или отхвърлено. Нали? И винаги на базата на сравнение с автентичното знание, дадено в свещените писания. Никой не е атакува личности като личности, а това, което се говори или се дава като учение и доколкото съвпада нали, с автентичното учение, идващо по ученическата приемственост, авторитетната. Но понякога нали, Прабхупад използва и такива думи, нали, говори за някой конкретно, както казва, раскал, негодник, защото някой, който мами, е негодник, нали, който и се възползва от другите да ги експлоатира и да ги лъже, е негодник. Но нали, веднъж в Симпония или някъде, където е в друга страна да го питат за някой известен индийски гуру на Запад станал. И какво ще кажеш за еди кой си? И Прабхупад не иска да коментира, избягва. Настоява. Какво ще кажеш за еди кой си? Какво ще кажеш за еди кой си? И накрая Прабхупад казва, he is a rascal. Number one. И това чакали журналистите, естествено. Свамиджи каза, че ери кой си си Свами е разкол. Годник. Но това не е търсене на достатък, нито е праджалпа в случая е казване на истината. И Прабхупад го, това го има и в науката за себепознанието. Мисля, че в един разговор пак един журналист ли беше или кой беше този, който го разпитваше за истинския гуру и за измамния гуру. Той казва, не може да има измамен гуру. Гуру е гуру. Гуру означава истински. Той, който следва гуру, който следва своя и така от началото говори до Бога. Докато измамния, той не може да го наречеш гуру. Той е просто някакъв шарлатанин. И нали,
говореше, нали, Шрила Прабхупад отново, просто показваше и даваше пример, нали, с това какво е правилното поведение, какво, за да ни получи, за да мога да правим правилно разграничение. И това не е безполезни приказки и не е говорене зад гърба на еди кой си. И това също така, Шрила Прабхупад винаги е бил с който и да е. Нали? Директно да седне и да се обсъжда философията и да се установи кое е правилното на базата на шастра. Обаче не е било безмислено, не е било за да покажеш кой си ти или колко учен си. И тук идваме на четвъртата форма на Праджалпа – дебат, който възниква от желанието за победа. И той е изключително отвратителен, този дебат. Нали, когато е потиквано това желание да усетиш, че ти си на върха, че другите са. А ти си ги победил не с оръжие, а с аргументи. И нали, това е... го има от, както да има човешка история. Един вид наслаждение, дебата и постигане. И това го има и в философията, и в изкуството, и в политиката, дебат. И в този дебат. Но когато е продиктовано това материално желание, егоистично, това е отвратително. И дори в виждаме в да е привидно свързано с духовни теми, както при някой пандит отива да дискутира шастра. Обаче, ако желанието да докаже, че пандит, че е пандит, който победил целия свят и да носи, нали, така, името му да се носи, нали, навсякъде като победителя във всички дебати. Това е, да, отвратително определено праджалпа. Безмислен приказки. Но когато е дебат, който е посветен на това да бъде установена истината и да бъде, или да бъде защитена позицията на Бога или на неговите предани, тогава да. Но пример, показателен за това са, да речем, Рупа Госвами и Санатан Госвами, които били предизвикани от такъв пандит, който обикалял и предизвикал всички и чул, че във Вриндавана има много велики учени, пандити, Рупа и Санатан Госвами, и отишъл да ги предизвика. И неговата практика била така, че който не приемал дебата, трябва да му подпише документ, в който признал, че е победен. И той, окей, нали, аз съм. И Рупа и Санатана, като чули, веднага подписали. Ти си. Защото не искали да си губят времето. Дебат, нали, за да покажеш кой си. Няма смисъл изобщо да сядаме и да си губим времето с това. И той отшел след това пред Жива Госвами, техния племенник и по-късно ставащ лидер на цялата вайшнавска общност, Гаудия вайшнавска общност в Вриндавана особено, и който е един от най-изтъкнатите философи в вайшнава традицията. И той обаче не приял така точно това предизвикателство. И обаче не заради това, че не му се искал той да се признае за поведение, ако е било до него, веднага щял да го подпише каквото и да е, но не искал да остави някакъв разкъл, негодник материалист, после да развява имената на неговите учители и скъпи предружители на Чайтанья Махапрабху, Рупа и Санатана, че били победени от него. И тук казва, добре, нека дебатираме. И разбира се, да, по всяка точка и всяка линия го победил. И човека се тръгнал. Че... отказал се от тук нататък. После да се занимава с това. Но Руп изключително неудовлетворен от това, че се е занимавал с него, че се изгубил времето и че всъщност е искал да докаже своята правота. Тоест, на база всъщност желанието да победи
И той му казал, няма място във Вриндава на такъв менталитет. Не може да останеш тук. Тук е само за смирените души, а не за тези, които се гордеят с учеността си. Затова напусни Вриндава. Не искам да си наоколо. И може да си представим как го преживял Джива. Но той последвал. Той наистина е бил смирен. Последвал, каквото му казал, учил да живее извън Вриндава на брега на Ганг. В някаква колиба. Живял много. И след известно време Санатана, господин по-големия брат на Рупа, отишъл и питал Джива. Питал, всъщност виждайки така с тежкото състояние на Джива, който страдал много, най-вече от липсата на общуване, не от друго, с тях. И то учил при Рупа господин, му казал, кои са принципите на нашата сампрадая, които Чайтани Махапрабху ни оставил. И единият е нама ручи, вкус към повтаряне на святото име. И другия е джива доя, милост към всички живи същества, състрадание. И съната на джива доя, милост към джива. И Рупа разбрал, о, окей. Към всички дживи, към живи същества, ами към джива, към нашия племенник. И тогава отишъл и го извикал обратно, и го приел. Това е такъв пример. За себе си никога няма да спорим, да доказваме нашата правота и да се ангажираме в дебат. И особено да доказваме позиция, правота, да вземаме страни в тази или онази полемична дискусия, чиста праджалба. Но ако трябва да защитим, нали, нашата сампрадая или гуру в някаква ситуация, в която трябва да изложим аргументи, за да покажем правилно с философията, тогава, нали, това не е празни приказки. Праджалба. Петата форма на праджалба се нарича търсене на недостатъци, което е пак свързано с това, с говоренето, нали, за гърбата. Те са свързани, но намериш недостатъци. И това възниква единствено поради това, че ние проектираме лошите си навици върху другите. Тоест, понеже ние имаме недостатъци и ги виждаме в другите. Това е стандартната схема. Ако нямаме недостатъци, няма да ги видим и то няма да ги видим по начина, по който да ги сочим. Защото чистата душа може да види недостатъците, но ще види всъщност, че тези недостатъци са просто форма на обословеност и ще види чистата душа в съответното тяло. И няма да търси, няма да ги коментира тези недостатъци. Докато нали, за обословената душа ние, понеже имаме лоши навици и недостатъци, ние ги проектираме, прехвърляме ги, налагаме ги върху другите и затова ги виждаме. И особено ни правят впечатление и не дразнат. Неща, които ни са наши сериозни проблеми, сериозни недостатъци, много ни дразнат в другите. Забелязали сте това? Аз поне съм го забелязал. Нещо, което много ме издразва и възмущава, съм забелязал, че всъщност е мой проблем най-вече. Това трябва да бъде изоставено на всяка цена. Желание за търсене на достатъци. Запомнихте ли до сега всички, защото накрая трябва да ги повторим по памет? Това е част от изпита. Имам само 7. 7 са, до сега минахме 4. Петото беше търсене на достатъци. Сутринта прочетахме за 12-те гори Враджа и 24-те места за къпане. И след като ги прочетахме, трябваше те, които слушаха, да ги изброят всички. А ние ви дълго по-късно. Имаш управление. Имате управление. Психически. Обаче успяхме да се сетим поне по едно. Поне една гора, се спомнихме. Вриндаван. Една от 12-те гори е Вриндаван. И Мадован. И Мадован. От местата за къпане
Не, не, те си имаха специфичност. Да, да, да. Е, поне едно място. Закъпани? Да. Вайкунта. Вайкунта беше едното място. Другите. Айде, докато ги прочетеш, една секунда след като ги прочетеш, може би ще се сетиш едно-две. Ама сега и това е изчезнало, освен Мадован и Вриндав. Не, аз за горите ще си спомня повече. Местата за къпане малко. Да, горите, защото съм и чувал. Камяван, Мадован, Бадираван, Вриндаван. От Бадри. Та, нищо не са 7 неща сега. При условие, че 24 плюс 12 беше упражнението от сутринта. Безмислени разговори, аргументи, споровете, които са свързани с дебата, но са свързани. Обикновено лесното помня е като има някаква мнемонична техника с нещо, ги навързваме нещата, или визуално, или по някакъв друг начин. Безполезни приказки, като цяло, но ненужни разговори, спорове, говорене без причина за другите, дебати, и търсенето на недостатъци. Значи дебатите са разширената форма на спор, вече е така формализиран спор, дебат. Значи имаме спорови дебати, имаме и говорене за другите и търсене на недостатъци. Ще тая двойка си върви. За какво говориш за другите? Еми, за да намериш недостатъците. Да, две-четири. И останаха останат безмислената. Да. Безполезния разговор. И шестото е говорене на неистини. Това е също форма на праджаба. Светските разговори са напълно отхвърлени от отречените вайшнави. Тоест, говорене на светски теми, особено за тези хора, които са отрекли от света. Не могат да се занимават със светското. Затова са отрекли от света. Това е основата. Не могат да почнат да обсъждат последните политически събития. И, освен, нали, ако няма някаква директна връзка с дълга им или така нататък, но по принцип просто светски теми и обсъждането им напълно хвърля. Докато семейните може да все пак да се занимават с някакви светски разговори, които са, имат връзка с предното служение. Ако теми като археология, зоология, астрология, география и така нататък, които са лишени от съзнание за Бога, тогава трябва да бъдат отхвърлени. Но ако те всички са свързани, както Прабхупада изброява в един коментар на първа песен, всяка вид наука, изкуство, литература, всяко човешко усилие, ако бъде свързано с Бога, то тогава то е, може да се превърне в стимул или стъпка за напредъка в бхакти. И последната форма думи, които са под формата на критикуване на садо. И това е източник за огромна неблагоприятност или огромно зло. Ако човек желая да постигне предаността към Бог Хари, той трябва да направи следния обет. Трябва да даде този обет. Този живот никога няма да критикувам садо. Сега трябва да се сложим ръцете заедно така и да направим, да дадем обет. Заклей се. Това се сещам. Сещам се. Не знам, аз не съм чувал за такава ведическа традиция за зарязане и за кръв и за... Но тук го Ведродюма с вами, когато се проповядвали в Франция, тя е дълга история, но един път им се случило да... Всъщност, ще разкажа накратко последните минути, защото свършваме до... Окей, ще прочета после само заключението. Ще доразкажа историята. В този живот никога няма да критикувам садо. Преданите са садо, чрез критиката им всичките virtues или всички добродетели се нарушават, изчезват, разрушават и така нататък. Махарадж пътува
на Санкиртан, разпространяване на книги, да, началото в Франция. И един от преданите са учил да проповядва в някаква общност на ромска общност. И такива, които са на катуни някъде се предвижат. Той проповядал нещо, опитал се, обаче всъщност се развило някакво взаимоотношение с някакво момиче. Там е нещо станало и те го хванали, го разби и вече ще го линчуват там. Как така? Нали, как така той ще дори? Ще се замърсява девойките ни. Да. И вече ще го колят там нещо, ще го правят. И Индрадюм Махарадж в последния момент отива и намира който е лидера. И го моля за прошка и казва, това и според нашите стандарти и традиция е неприемливо и изключително, нали, трябва да бъде отхвърлено и за укор и затова прости и ние също ще го, ще се погрижим, да, ще го накажем там, ще го дисциплинираме, каквото и. И от дума на дума, да някакси той го приел и Махарадж му проповядвал. И по някакъв начин, т.е. по принцип, нали, те са така, имат някаква вяра, фундаментална такава и бил привлечен много. И вече не помня детайлите, но се стигнал до там, че ти си ми брат. Ти си ми като брат, нали, трябва да се стане по брати ми. Изварил ножа и хръц. И Махарадж каза, да, хръц. И вика, обменихме всякакви видове флуиди на кръв, на бактерии, на карма, на всичко, нали. Не знам, но той има слабост към проповядването на такива общности. Това го прави в далечния изток. И където има, дори за тук е казал, ако ми уредите среда, където мога да го правя, аз ще дойда специално за това. Няма проблеми. Има много региони, да. Но след това, какво се случва е, че всъщност ги атакуват агресивни рокери. И рокери ги нападат преданите. И те нещо, смисъл един-двама били, какво и преданите отвърнали, нещо са сбили, ама всъщност ги набили преданите. И те са избягали, върнали се, дошли с цялата банда, която била много голяма, нали. И дошли, нали, с моторите и преследвали, обаче това било в близост до пък тая ромската общност. И това, което станало, че, нали, преданици си казвали, какво правим? Бягаме! Нали, това е, нали, най-важната техника в кунг-фу. Нали, послед, the ultimate, нали, крайната техника. Нали. Плюс и напитите. И те бягат, обаче у нея вече ги настигат, нали, с това и ги заоградили, нали, с някакви вече ножови работи там. Всичко оръжие. Те нямали нищо, предените. Нали, ще се бие Москво. Те били много по-малко и обаче няма. Няма се да дадем. Няма тук да просто до край, до последно. И, нали, той Махарадж пък имал, бил преди това в армията. Някакво барета, мисля, че беше. Да. И той е казал, окей, просто фърляме се и това е който. И тръгват, обръщат се и в един момент рокерите, както са засили, изведнъж пускат всичко, обръщат се и хубаво, бягат и предните. Обаче също се обръщат и виждат цялата общност. Мъжете на роб с някакви брадви, ножови и само тръгват. И той е казал, братко, за тебе ще умрем. Ами да ги смачкаме. Редовно. Да. Може да използваме всичко в служене. Заключение. Когато изоставим праджалба или потика да говорим, когато изоставим парджалба, потика да говорим бива регулиран или балансиран. Тоест, не имаме нужда да говорим. Трябва да говорим и ще говорим, каквото и да се опитваме да направим. Обаче, като изоставим или ограничим ненужното говорене, тогава това се балансира. За да може да преминем или прекараме живота си без грях, не трябва да говорим повече от това, което е необходимото. Човек има нужда да обсъжда всичко, което е благоприятно за него и за другите. Ако човек иска да обсъжда теми за другите,
тогава това обаче ще бъде безполезна приказка. Безполезни приказки. И за съжаление обаче това е най-така приятната тема обсъждането на другите. Някакси и в нашата култура, но и в повечето култури го има това нещо. Да. Има най-различни думи. Така наречените клюки. Какви ли не изрази има, нали? На английски грейп, какво ли не, нали? Дискутирането на това да съберем и да говорим за другите, някакси има някаква специална раса, има някакъв кузов в него, от който извличаме нещо и ни привлича. Това е праджалпа. Празна. Празни приказки. Празна джалпа. Джалпа са приказки. Празни приказки. Затова Шримад Бхагаватам 11.28.2 Кришна казва на Удават следното. Пара свабхава кармания прашансати ниндати са ашу бра шяте свартат асатия бхинивешата. Който се ангажира в това да възхваля или критикува качествата и поведението на другите, бързо ще се отклони от собствения си най-добър интерес на напредъка в просветлението и така ще бъде постигнат от иллюзорната двойнственост. Тоест, възхвалата и критиката е просто резултат от двойнственост. Естествено, ще сме склонни да възхваляваме тези, които са с нас. Тези, които считаме, че са против нас, ще ги критикуваме. И тогава попадаме в капана на Дванва Моха. Иллюзията на двойнственостите. Така, стигнахме до следващия път в другия епизод. Очаквайте включване към Ниама Аграха. Освен ако някой няма нещо, последно да каже за праджалба. Burning where? Горящо желание да сподели. Окей. Шила Прабхупада ки джая.